Познато ли ви е това усещане? Часовникът показва 4:00. Навън още е тъмно и тихо, а вие вече се въртите в леглото с отворени очи. Сякаш някакъв невидим будилник е звъннал вътре във вас. Въртите се, опитвате се да заспите пак, но мислите вече започват своя хоровод. И най-досадното е, че всички наоколо казват: какво искаш? Това е възрастта. Днес ще разбием този мит веднъж завинаги. Събуждането в 4 сутринта не е присъда, нито пък задължителен елемент от зрелостта. Това е просто сигнал, който тялото ви изпраща. В това видео ще ви разкажа защо вашият вътрешен будилник звъни толкова рано, каква е основната грешка, която почти всички пенсионери правят, и най-важното – как да поправите това и да си върнете пълноценната нощна почивка. А вие често ли се будите по едно и също време? Пишете в коментарите дали се припознахте. Преди да започнем да обсъждаме грешките и решенията, нека за малко надникнем в контролния център на нашия организъм. Представете си, че всеки от нас има сложна система за управление на съня, която се състои от два основни елемента. Първият е архитектурата на съня. Нашият сън не е просто изключване на лампата. Той е съставен от няколко цикъла, всеки от които включва фази на лек, дълбок и бърз сън. Дълбокият сън е нашият основен ремонтен цех, където тялото се възстановява. Вторият елемент са циркадните ритми, нашият вътрешен 24-часов часовник. Те ни казват кога е време за лягане и кога да сме будни. С възрастта тази добре настроена система започва да се прецаква. Фазите на дълбокия сън стават по-кратки, а фазите на лекия – по-дълги. Ставаме по-чувствителни към шума и светлината, а вътрешният ни часовник започва леко да избързва. Разбирането на тези два основни принципа е ключът към решаването на проблема с ранното събуждане. Това не е магия или проклятие, а просто биология, която може и трябва да вземете под контрол. И така, главната и най-важна причина да се будите много рано, преди още слънцето да е изгряло, е естествената промяна в нашия вътрешен, така наречен циркаден ритъм. Спомняте ли си, когато бяхме млади, как можехме да спим чак до обяд, а ставането в 7 сутринта си беше чисто мъчение? С възрастта процесът се обръща. Нашият вътрешен биологичен часовник започва да избързва. Учените го наричат изместване на фазата на съня. Това означава, че тялото ви се готви за сън по-рано, при вечер по-бързо ви се доспива и съответно целият цикъл на съня приключва също по-рано. Хормонът на съня, мелатонинът, започва да се отделя по-рано, а пък сутрешният хормон, който ни дава енергия и бодрост, кортизолът, започва да се повишава не както преди в 6 или 7 сутринта, а още в 3-4 през нощта. Затова, когато се събудите, често не се чувствате смазани, а по-скоро странно бодри, сякаш тялото ви вече е готово за новия ден. Това не е някаква болест, а просто особеност на физиологията в нашата зряла възраст. Проблемът е, че социалният ни живот и навиците ни не са нагодени към този нов ритъм. И именно това създава конфликт, който ни пречи да си доспим полагащите ни се часове. Нека влезем малко по-навътре в темата и да разгледаме самата структура, или както учените я наричат, архитектура на нашия сън. Представете си съня като един голям, многоетажен блок. Когато бяхме млади, лесно слизахме до най-долните, най-стабилните етажи. Това е фазата на дълбокия, здрав сън. Там се случваше истинското възстановяване на тялото. С годините обаче този асансьор започва да забавя или да се разваля. И ние прекарваме все повече време горе, на горните етажи, в фазата на лекия сън. А какво означава това на практика? Означава, че може да ви събуди най-малкият шум, някакво шумолене навън, скърцане на паркет или дори твърде силно тик-такане на часовника. Сънят ви става по-повърхностен и прекъснат. Може да се будите по няколко пъти през нощта, дори и да не го помните. А събуждането в 4 сутринта, това е просто моментът, когато поредният цикъл на лек сън съвпада с някакъв външен дразнител или вътрешен сигнал от тялото и вие вече не можете да потънете обратно, защото дълбочината на съня
не е била достатъчна. Това е като да плувате точно под повърхността на водата, всяка малка вълна може да ви изхвърли на въздух. А сега нека поговорим за главния диригент на нашето утро – хормона кортизол. Повечето хора го познават като хормон на стреса, но неговата роля е много по-обширна. Именно кортизолът отговаря за нашето събуждане. Обикновено нивото му е минимално през нощта и започва плавно да се повишава към сутринта, достигайки своя пик около 8 часа, за да ни осигури енергия и бодрост за целия ден. Но с напредването на възрастта, тази добре регулирана схема се променя. Върхът на производството на кортизол се измества към по-ранен час. Вместо да ви буди в 7 сутринта, той стартира своето събуждане в 4 или дори в 3 часа през нощта. В този момент тялото ви получава мощен биохимичен сигнал. Ставай, време е за действие. И дори физически да не сте си отпочинали, да противодействате на този сигнал е изключително трудно. Ако към това се добави лек стрес или тревожни мисли, които често ни връхлитат в тишината, производството на кортизол само се засилва. Получава се омагьосан кръг, събуждате се поради ранното отделяне на кортизол, започвате да се тревожите, че не можете да заспите, което повишава нивото на стрес и съответно на кортизола, и това окончателно ви лишава от всякакви шансове за сън. Ако кортизолът го приемем като нашия сутрешен будилник, то мелатонинът е нашата нежна нощна приспивна песен. Този хормон се произвежда само на тъмно и дава сигнал на цялото тяло, че е дошло време за почивка. Той намалява телесната температура, забавя всички процеси и ни помага да потънем в дълбок сън. За съжаление, с напредване на възрастта, нашето тяло произвежда все по-малко и по-малко мелатонин. Това е една от основните причини, поради които ние, възрастните хора, по-трудно заспиваме и после не можем да задържим съня. Освен това, производството на мелатонин е изключително чувствително към светлината. Дори да светнете за кратко през нощта, примерно за да отидете до тоалетна, това може рязко да прекъсне неговото производство. А какво да кажем за светлината от екрана на телевизора, на таблета или пък на телефона, които гледаме точно преди лягане? Синята светлина от тези устройства е особено силна. Тя направо потиска мелатонина, като лъже мозъка ни и го кара да си мисли, че навън все още е ден. В крайна сметка, вие си лягате с много ниско ниво на този хормон на съня. Сънят ви става плитък и всеки дразнител, независимо дали е ранният кортизол или някакъв шум, лесно ви измъква от прегръдките на Морфей. Нека сега да обърнем внимание на една много банална причина, която често я забравяме, но всъщност тя е един от основните виновници, които развалят нощния ни сън. Разбира се, това е нуждата да отидем до тоалетна. С годините в пикочо-половата система настъпват промени. Мускулите на пикочния мехур могат да отслабнат, а при мъжете много често се оголемява простатата. Освен това, бъбреците понякога започват да произвеждат повече урина точно през нощта. Всичко това води до така наречената ноктура, т.е. нощното ставане до тоалетна, което става ежедневие. Човек си казва: какво толкова? Отиваш, връщаш се и продължаваш да спиш. Но нещата не са толкова прости. Първо, самият позив за уриниране вече нарушава структурата на съня ви, изваждайки ви от дълбоката фаза направо в леката. Второ, докато ставате от леглото, вие включвате светлина, дори да е само нощна лампа. А както вече обяснихме, това е директен удар по производството на мелатонин. Трето, започвате да се движите, телесната температура се повишава, мозъкът се активира. И когато се върнете обратно в леглото, вие откривате, че сънят просто ви е избягал. Мозъкът вече се е включил и да стартирате процеса на заспиване наново е много трудно, особено ако това се случи около 4 часа сутринта, когато и хормонът на стреса, кортизолът, вече започва да се покачва. Хайде да си поговорим малко за вечерта. Това как прекарвате последните 2-3 часа, преди да си легнете, директно определя дали ще се събудите в 4 сутринта. Повечето хора по навик прекарват това време пред телевизора. Яркият, трептящ екран, силният звук, а често и тревожните новини
или някой напрегнат филм, всичко това е мощен стимулант за нашата нервна система. Вместо да се успокоява и да се готви за почивка, мозъкът ви е в състояние на повишена готовност. Както вече знаем, ярката светлина от екрана спира производството на мелатонин, това е хормонът на съня. В резултат на това си лягате превъзбудени и с ниско ниво на този важен хормон. Тялото ви просто не успява да превключи на режим почивка. Дори и да заспите от умора, сънят ви ще бъде повърхностен и неспокоен. И щом първата фаза на дълбокия сън приключи, някъде около 4 сутринта, вашето превъзбудено съзнание лесно изплува на повърхността и вече не ви дава да заспите отново. Липсата на правилен подход към съня и на един успокояващ вечерен ритуал е една от най-често срещаните, но и най-лесно поправими грешки. Здравият сън е също толкова важен, колкото и контролът на килограмите. Затова въпросът «Какво да хапнем, за да спим добре?» е ключов. Това, което слагате на масата вечер, може да бъде или вашата приспивна песен, или пък най-големият враг на спокойната нощ. Да започнем с най-очевидното – кафето и кофеинът. Много хора си мислят, че ако изпият чаша в 4 следобед, до вечерта той вече се е изчистил от тялото. Грешка. Кофеинът остава активен в организма до 8, а при някои хора и до 10 часа. Това означава, че следобедната ви доза кафе или черен чай може да ви донесе безсъние посред нощ. Следващият голям враг е алкохолът. Една чаша вино преди лягане наистина може да помогне за отпускане и по-бързо заспиване. Но това е капан. Алкохолът разваля качеството на съня. Той пречи на бързата фаза на съня, която е много важна за почивката на мозъка и обработката на информацията. Когато ефектът на алкохола отмине, настъпва внезапно събуждане, обикновено точно в 3 или 4 сутринта, и накрая тежката, мазна или люта храна за вечеря. Тя кара стомахът ви да работи на пълни обороти, докато целият ви организъм се опитва да си почине. Това причинява дискомфорт, киселини и повишава вътрешната телесна температура, а тези неща са пълна пречка за спокойния и дълбок сън. Повечето от нас, възрастните хора, редовно пием различни лекарства, за да поддържаме здравето си. И това е съвсем правилно. Но често забравяме да погледнем графата странични действия в листовката. А точно там може да се крие причината за вашето безсъние. Редица медикаменти могат да влияят зле на съня. Например, някои хапчета за кръвно налягане, като бета-блокерите, може да намалят производството на мелатонин. Отводняващите препарати, които често се пият вечер, гарантират няколко нощни разходки до тоалетната. Някои антидепресанти могат да причинят безсъние или да направят съня ви неспокоен и прекъснат. Стероидните лекарства, които се ползват за лечение на възпаления, имат силен възбуждащ ефект. Дори лекарствата без рецепта против настинка често съдържат съставки, които пречат на добрия сън. Много е важно да не се самолекувате и да не спирате приема на лекарствата сами. Но ако забележите, че проблемите със съня са започнали, след като сте започнали да пиете ново лекарство, задължително го обсъдете с вашия лекар. Вероятно той ще може да ви намери подходящ заместител или да коригира времето на прием, за да намали влиянието върху нощната ви почивка. Всички знаем, че и движението е живот. И това се отнася пряко за качеството на съня ни. Липсата на достатъчно движение през деня често е скритата причина да се будим нощем. За да си починем пълноценно, тялото ни се нуждае от здрава умора. Ако целият ви ден е минал в седене на стола или в футьойла, организмът ви просто не е изразходвал достатъчно енергия. Няма истинска причина да изпадне в онзи дълбок, възстановяващ сън. Затова и сънят остава повърхностен и неспокоен. Умерените физически натоварвания, напротив, правят чудеса. Редовните разходки, леката гимнастика, плуването или скандинавското ходене помагат за регулирането на циркадните ни ритми, т.е. вътрешния ни часовник. Те повишават леко телесната температура, а последващото и изпадане вечер е ясен сигнал за организма, че е време за сън. Освен това, движението е най-добрият начин за справяне с стреса и тревожността.
То помага да изгорим излишъка от кортизол и адреналин, като успокоява нервната ни система. Основното правило е да не се занимавате с активни спортове 3-4 часа преди лягане, за да не превъзбудите организма си, но една лека вечерна разходка или просто разтягане ще ви дойдат много добре. За много от нас, пенсионерите, следобедният сън е направо свещен ритуал. Една кратка дрямка след обяд изглежда перфектният начин да си върнем енергията. И до някъде е така. Един наистина кратък сън, не повече от 20-30 минути, може да подобри настроението и концентрацията ни. Но точно тук се крие голямата уловка. Ако следобедната ви сиеста стане прекалено дълга, повече от 30-40 минути, или пък решите да подремнете късно, след 4-5 часа вечерта, вие реално рискувате да си откраднете от нощния сън. Дневният сън намалява така нареченото налягане на съня. Това е натрупаната през деня потребност на организма от почивка. Представете си го като чаша, която се пълни през целия ден. За да спим добре през нощта, тя трябва да е пълна догоре. Продължителната следобедна дрямка буквално отлива от тази чаша. В резултат на това, когато дойде вечерта, на тялото ви просто не му достига стимул за дълбок и продължителен сън. Така може дълго да се въртите в леглото, а нощният ви сън да е накъсан и непълноценен. Ако наистина усещате нужда от почивка през деня, направете го правилно. Използвайте първата половина на деня и не превишавайте половин час. Винаги си настройте аларма, за да не се увлечете и да не проспите повече, отколкото е необходимо. Нощта настъпва. Вкъщи всичко утихва. Телевизорът е изключен и оставате сами със себе си. И точно тогава тревогите, които през деня бяхте удавили в суматохата и бързането, излизат на преден план. Започвате да прехвърляте в ума си разговорите, да се притеснявате за здравето, за децата и внуците, за парите. Тази въртележка от мисли е изключително силен активатор на онази част от нервната ни система, която отговаря за реакцията «бориш се или бягаш». Тялото ви, следвайки мислите, преминава в режим на бойна готовност, сърцебиенето се очестява, мускулите се стягат, а нивото на кортизола, хормонът на стреса, се покачва. При такова състояние да заспите е почти невъзможно. Дори и да успеете да се унесете, тази тревога не изчезва. Тя тлее дълбоко в подсъзнанието, правейки съня ви лек и плитък. И ето, че към 4 сутринта, в момента на естествения преход между фазите на съня, когато защитните механизми на психиката са отслабени, тези притеснения избухват с нова сила. Мозъкът ви се събужда, за да решава проблеми. И така попадате в капана на това безпокойство, което не ви позволява да заспите до първи петли. Това е една от основните психологически причини за ранното събуждане. Пенсионирането, загубата на близки хора, децата, които си тръгват от дома, всичко това може да доведе до силно чувство на самота, а понякога дори до развитие на депресия. А тези състояния са едни от най-големите врагове на хубавия, здрав сън. Депресията и безсънието вървят ръка за ръка, образувайки един омагьосан кръг. От една страна, потиснатото ни емоционално състояние пречи на нормалния химичен баланс в мозъка, включително и на тези важни вещества, които регулират съня ни. В резултат, започваме да заспиваме трудно, спим на прекъсвания и, разбира се будим много рано сутрин. Това ранно ставане е класически симптом за депресия. От друга страна, когато постоянно не си доспиваме, т.е. имаме хронична липса на сън, това само по себе си влошава симптомите на депресията. Недоспиването изтощава нервната ни система, намалява способността ни да се справяме с емоциите. Ставаме по-раздразнителни, по-апатични и без желание за нищо. И усещането за самота също не е за подценяване. Чувството, че си изоставен и незащитен, подсъзнателно държи нервите ни постоянно на щрек. Това пречи на пълното ни отпускане и на потъването в онзи дълбок, спокоен сън, от който имаме нужда. Така че, ако усещате, че проблемът не е само в лошите навици, а е свързан с вашето душевно състояние, моля, не се колебайте да потърсите помощ от специалист. Ето една парадоксална ситуация.
Колкото повече се страхувате, че няма да заспите, толкова по-малки са шансовете ви наистина да го направите. Този феномен психолозите го наричат условно-рефлекторно безсъние. Всичко тръгва от няколко лоши нощи. Събудили сте се в 4 сутринта веднъж, после още веднъж и ето, че още като си легнете, започвате да се тревожите. Ами ако пак се събудя и този път изобщо не мога да заспя. Самото легло, вместо да е място за отдих и покой, се превръща в поле за мъчение, в сцена за бъдещ провал. Тази тревога от очакване веднага пуска добре познатия ни механизъм. Тялото започва да произвежда хормони на стреса, мускулите се напрягат, сърцебиенето се очестява. Вие сами се навивате и се програмирате за несполука. Мозъкът формира трайна връзка. Легло значи тревога и безсъние. И ето, събуждате се посред нощ, поглеждате часовника, виждате 4:00 и първата ви мисъл е: ето пак, ужас, няма да мигна до сутринта. Тази паническа мисъл моментално и окончателно прогонва последните остатъци от сън. Вие създавате самосбъдващо се пророчество. Вместо спокойно да опитате да се отпуснете, вие започвате да се борите с съня. А в тази борба, знаете, сънят никога не може да бъде победен. През целия си живот сте живели по строг график: ставане с будилник, закуска, работа, обяд точно на време, прибиране у дома. Този режим не беше просто низ от задължения. Той представляваше външната рамка, която поддържаше вашите вътрешни, така наречени циркадни ритми. С пенсионирането тази рамка изчезва. Вече няма нужда да ставате в 7. Може да си легнете по-късно, да гледате телевизия чак до полунощ. Може да подремнете и през деня, когато ви се прииска. Звучи като пълна свобода. Но за нашите вътрешни часовници това е истински хаос. Те губят своя ориентир. Когато липсва точно определено време за ставане, за хранене, за физическа или умствена дейност, циркадните ритми започват буквално да плуват. Организмът спира да разбира кога трябва да произвежда хормони за сън и кога хормони за бодрост. Този срив в режима води до това сънят ви да стане непредсказуем и много лесно нарушим. Може да заспите лесно вечерта, но тъй като вътрешните ви часовници са объркани, тялото ви може да реши, че нощта е приключила още в 4 сутринта. Възстановяването на ясен дневен режим, особено стриктно фиксиран час за ставане, дори през уикенда, е един от най-мощните инструменти, с които можете да калибрирате вашите вътрешни часовници. Често нашият мозък използва тихите часове на нощта, за да свърши работата, която не е успял през деня. Особено ако през деня се опитваме да си отвлечем вниманието от някакви проблеми, нерешени въпроси или неприятни приказки. Ние ги оставяме той за по-късно, но подсъзнанието ни не забравя нищо. И ето в 4 сутринта, в фазата на лекия сън, когато съзнателният контрол отслабва, тези опашки изплуват на повърхността. Мозъкът сякаш казва: така, стопанинът спи, никой не пречи, най-доброто време е да помислим как ще си платим сметките. Или: а какво пък искаше да каже съседката, като ме погледна така? Той започва активно да преживява тези проблеми, като се опитва да намери решение. Естествено, подобна умствена гимнастика е абсолютно несъвместима с съня. Тя активира части от мозъка, отговорни за анализа и планирането, и напълно прогонва сънливостта. Понякога е полезно преди лягане да вземете лист и химикал и да изпишете всичко, което ви тревожи. Тази проста техника помага да разтоварите проблемите от главата си, като давате сигнал на мозъка, че ги помните и ще се заемете с тях сутринта. А нощта е време за почивка. Много пъти сме казвали как светлината, особено синята, ни пречи да спим добре вечер. Но знаете ли, същата тази светлина може да бъде и най-добрият ви приятел сутрин. Тя е най-мощният естествен инструмент, за да си настроим вътрешния часовник. Ако искате да си изместите ранното ставане за по-късно, трябва да дадете ясен знак на тялото, кога наистина започва денят. И най-добрият сигнал за това е ярката дневна светлина. Щом се събудите, дори да е прекалено рано, опитайте се възможно най-скоро да получите тази доза утринна светлина.
Идеалният вариант е да излезете навън за 10-15 минути. Ако пък не можете, просто идете до прозореца, дръпнете пердетата и погледнете към небето. Не е нужно да гледате право в слънцето. Достатъчно е очите ви да уловят силната дневна светлина. Този сигнал пътува към мозъка и му казва: ето го истинското утро. Ако повтаряте това редовно, вашите циркадни ритми, т.е. целият цикъл на съня и бодрстването, ще започнат постепенно да се изместват. Тялото ви ще разбере, че утрото не настъпва в 4 часа, а по-късно. И с времето ще започне да настройва спрямо това, както отделянето на кортизол, така и края на цикъла на съня. Това е прост, но невероятно ефикасен метод. САПРУ. Вашата спалня трябва да се свързва само с две неща – с сън и с любов. Точка. Тя не е нито офис, нито киносалон, нито трапезария. Превърнете спалнята си в истинска пещера за сън, в храм на почивката. Първото и най-важно правило е тъмнината. Пълна, абсолютна тъмнина. Използвайте платни завеси или штори, за да спрете външната светлина. Залепете с изолирбанд всички светещи индикатори по уредите. Дори най-малкият лъч светлина може да попречи на производството на мелатонин. Второ, тишина. Ако ви безпокои шумът от улицата или от съседите, сложете си тапи за уши или използвайте генератор за бял шум. Трето, прохлада. Идеалната температура за сън е някъде около 18 до 20 градуса. Преди лягане задължително проветрявайте стаята. И последно, махнете от спалнята си всички дразнители. На първо място – телевизора. Не работете с лаптопа в леглото, не яжте в леглото. Вашият мозък трябва да получи ясен сигнал. Това легло е само за сън. Когато спазвате тези правила, вие създавате мощен условен рефлекс, който ще ви помогне да заспивате по-бързо и да спите много по-здраво. Не може човек просто да скочи от активния ден направо в съня. Нашето тяло, нашият организъм се нуждае от време да се забави и да премине към почивка. Създайте си свой личен, вечерен ритуал за заспиване и го повтаряйте всяка вечер по едно и също време. Това ще бъде ясен сигнал за вашия мозък и тяло, че е време за сън. Какво може да включва този ритуал? Час и половина преди лягане изключете телевизора, оставете телефона и таблета на страна. Намалете осветлението в целия дом, ползвайте нощни лампи или такива с топла жълта светлина. Вземете си топла вана или душ. Повишаването, а след това и постепенно спадане на телесната температура, наистина помага за по-лесно заспиване. Задължително си запарете чаша билков чай, например с лайка, мента или маточина, но в никакъв случай черен или зелен. Почетете си хартиена книга, но не нещо прекалено увлекателно или тревожно. Идеална е някоя спокойна класика или може би поезия. Пуснете си тиха, релаксираща музика или звуци от природата. Направете няколко леки упражнения за разтягане или дихателни практики. Важно е тези действия да бъдат приятни и успокояващи точно за вас. Последователното повтаряне на този ритуал, ден след ден, ще създаде силен навик, който ще действа като ваша лична приспивна песен. Вече говорихме за това, какво не трябва да ядем и пием преди лягане. А сега нека видим какво можем и дори е полезно да хапнем. Вечерята ви трябва да е лека, но в същото време да съдържа неща, които помагат на тялото да произведе хормоните на съня. Включете храни, които са богати на триптофан. Това е една аминокиселина, от която се получава серотонин, а след това и мелатонинът. Триптофан има в поешкото, пилешкото месо, бананите, орехите и сиренето. За да може триптофанът да се усвои по-добре, комбинирайте го с сложни въглехидрати, пълнозърнест хляб, овесени ядки или кафяв ориз. Например, идеалната лека вечеря е малко парче печено поешко с зеленчуци. Ако преди да заспите почувствате глад, който ви пречи, може да си позволите малка закуска. Отлично ще ви подействат един банан, шепа бадеми или чаша топло мляко. Млякото неслучайно се дава на децата вечер. То съдържа както триптофан, така и калций, който помага той да бъде усвоен. И разбира се, внимавайте с приема на течности.
Опитайте се да изпиете основното количество вода през деня, а 2 часа преди лягане да ограничите пиенето, за да не се налага да ставате нощем до тоалетна. Но не бива да се стига до жажда. Една малка глътка вода няма да навреди. И ето, въпреки всичките ни усилия, това се случва. Събудили сте се, а часовникът показва 4 часа сутринта. Най-голямата грешка в този момент е да се оплашите и да се мъчите да заспите на сила. Не гледайте часовника, това само ще засили безпокойството ви. Не посягайте към телефона. Синята светлина окончателно ще ви разсъни. Не започвайте да се въртите и да въздишате в леглото. Ако не можете да заспите в рамките на 15-20 минути, станете. Да, точно така. Вашето легло не бива да се свързва с мъчително чакане на съня. Станете, преместете се в друга стая. Заемете се с нещо много скучно и монотонно при приглушена светлина. Може да прочетете някоя инструкция за домашен уред, да подредите чорапите по цветове или да прелистите стар вестник или списание. Никакви екрани, никаква работа, никакво чистене. Идеята е мозъкът ви да се отекчи до толкова, че сам да поиска да се върне обратно в леглото. Щом почувствате сънливост, веднага се върнете в леглото. Този метод помага да прекъснете порочния кръг, легло, безпокойство, безсъние и учи тялото ви да реагира правилно на нощните събуждания. И така, да направим едно обобщение. Най-важното, което трябва да запомните днес. Събуждането в 4 часа сутринта съвсем не е нещо, което неизбежно върви с възрастта. Това е комплексен проблем, който се гради от много тухлички. Изместване на вътрешния ни часовник, промяна в структурата на съня, хормонални дисбаланси и, разбира се, най-вече нашите лични навици и тревоги. Може би най-удивителният момент тук е осъзнаването колко мощен инструмент е обикновената сутрешна светлина. Една проста 10-минутна разходка или просто да погледнете през прозореца веднага след събуждане може да направи за нормализирането на съня ви повече, отколкото най-скъпите приспивателни. Вие не сте безпомощни пред този проблем. Преразглеждайки вечерния си ритуал, коригирайки храненето, добавяйки малко движение в ежедневието си и най-важното, променяйки реакцията си при нощно събуждане, вие можете да си върнете контрола върху съня. Това няма да стане за една нощ, но стъпка по стъпка вие ще успеете да настроите вътрешния си часовник в правилния ритъм. Благодаря ви, че догледахте това видео до края. Ако информацията ви беше полезна, моля, дайте палец нагоре, лайк и се абонирайте за канала, за да не пропускате следващите ни видеа. А сега един въпрос към вас. Кой от тези съвети ще опитате още днес? Или пък имате свой собствен, изпитан секрет за добър сън? Споделете го в коментарите. Вашият опит може да помогне на други хора. Пожелавам ви спокойна нощ!